Здравейте, хора! Тук имаме една ябълка от това дърво. Сега ще я пробваме на Сръбския парк, за да ям сме. Здрасти! Здрасти! Ей, сега ще я пробваме и да видим какъв вкус ще има. Дали ще има черви вътре, не знам дали ще погълна, но Познайте каква е ябълката. Аре да я познайте. Аре да я познай, бе! Без ръце на колелото с ябълка. В другия държа телефона. Не бе! Ще пуснем! Миша да пусна гълъб! Брат! Какво искаш да невинна душа? Бях без ръце с ябълка в ръката и с телефон в ръка. Буквално тък му почнах видео и то ще да ме бъсне, защото не искаше да бъсне един гълъб. Бате! Изчезна ми сърцето от душата за момент. Олеле! Мале, сега се връщаме. Пробваме я. Здрасти. Познахте ли каква е ябълката? Имате 5 секунди преди да кажа отговора. Домашно от едно дърво в една градинка. И да. Що бе? Аз ям ябълката, тя ми яде устата. Що? Не знам що. Много кисела. Аз обожавам. 3 от 10. Ето гледай къде беше това. Но някой беше махнал камъка. Пробвай я ти. Добре. Добре. Според мен е много кисела. Защото аз изобщо не харесвам кисело. Аз обожавам кисело, каквото да е. Аз обичам люто. И аз обичам люто, ма малко. Двама различни човека. Но не, аз обичам люто. Това е. От нас, чао.